Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме GTA 5 онлайн RPG-та срещу инсържанти. Отдавна не сме играли и ще го направим. Както виждате в момента сме 11 човека и един отбор ще бъде с човек повече. Така, монстър от кой отбор е нямам идея. Забравих как изглежда героя му. А моя трябва да преобека, че нещо не ме кеви как изглежда. Освен това виждате, че отново съм с старите блъдита, които не бях ползвал много дълго време, но понеже изгорявам една от слушалките на Шаркуна и в момента нямам други слушалки, имам, но уния са твърде големи и реших да ползвам тия по принцип, когато не снимам, си ги държа и така, обаче да снимам така, ооо, забравете. И така се чуват, тъй че е добре. Мога да чувам играта, а вие си я чувате, тъй че колкото диям нещо. Иначе OBS пък не ми разрешава да снимам, ако нямам слушалки. Интересна работа. Така. В момента се намираме някъде в океана. Чайца. Телефона ми май твърде слаб. Играта май твърде силна. Оле, защо играта е на макс, бе? Какво е станало с GTA? Fuck it. Нямам идея, пичове, но играта беше на макс, което по принцип трябва да става. Така да видим. Те са на лесно място. От първия път се качвам, нали? Това се самоубит! Стана монстъра! Е, брат! Помреш! Е, гейте как гръмна! Е, пичове, време е за втори юнт. Надявам се този път да оцеля малко повече, че предни направо ме размазаха. Но все пак ние спечелихме, което е яко, защото сега имаме един рунд аванс. Да видим. Тук сме, леле мале, много хора и много RPG-та. Най-накрая да има нормално количество от базуки. Защото по принцип във всичките такива модове, които съм играл, никога не е имало достатъчно. А от тази страна няма никой, тук има трима, ние играем. Право е, брат. Разбийте го! Не! Той! Той! Нека така! Хе-хе! Браво, брат, умря! Така! Оу! Трябва сбим! Къде ще отива тос? Добре, никой не знае. Някой пише, някой се разхожда отдолу. Тос пич се опитва да се качи, о, за малко да му се получи. Пиче, не ходи така пред мен, защото ще съжалявам и двамата. Опа, май се качи! Леле, помете един от... Не, тук е. Някакво остана, задържа се. Дайте, гърмете го! Е, фак. Някой ми хвърли молоток. Не! Добре, бе! Той само съвсем леко ме прегази и умрях. Ааа, не. Така, пичове, с монстъра не ще се караме да видя кой е нуб. Защото той твърди, че аз съм нуб, аз твърдя, че той е нуб. Казах му да видим накрая, да видим сега какво ще стане, защото в момента сме един на един. Няма да му се дам толкова лесно, така че имаме време. Естествено, че други отбор така ще кае. Абе, пичове. Ахаха, пистолети. Изи. Е, това е. Петарди, оправдават се. Тука, моля ме гръмнат, могат по преди. О, какво стана? Играта се минимизира! Фак! Какво? Защо играта ми се минимизира? О, някой скак ли е? О! О! Предния път ме убиха много тъпо с пистолета. Ама как така някой гърмеше като с базука? О-оу! О-оу! Някой влезе и преба всичко. Дайте ми пистолет, бе! Само 28... О, fuck you! Добре, така поне мога да ги убиме, да им взимаме колите. А, имам ел, тия тук. О, с тия тук мога да ги ланшотваме. Да. С тия тук мога да ги ланшотваме и то далеч. Маляко! За малко ще ги оцеля. Какво стрелят така, бе? Давайте, давайте, давайте!
Fuck. Oho. Give me that car. Oh yeah, bitch. Let's do it. Чай, само да взема муници. Опа. Е, пичове, стойте да не взимите всичко. Аз имам патрони. Леле! А, оцелях. Стой, брат. Брат, стой. Стой. Малко се качих от грешната страна, ама се тая. Качих се там, дето няма врата. Тук знаеш, има ли ще виждат направо. Добре, все пак има шанс да спечелим този рунд. Аре, брат, слизай. Да хванем монстъра. Леле. Давай, че тука вълни. Май, то с нещо хвърля. А, бомби ли са, бе? Кво е? Няма... О, бъч. Добре. Чакай, бе, ето го. Бич, спри. Трябва да си я взема, Ей, тая е моята, съжалявам. Тая е моята. Колко станаха? Станаха, добре. Бай. Взех си колата, време е да ги разфасуваме. Аре, не! Не го оцелих, добре. Започва голямата гонка. Не! Пазете го. Да. О, монстър е ретард! Ко стана, брат ми? Нещо глътна вода, май. Аре, как го оцелих? Не! Значи остави го на плюнка кръв. Абе, брат! Оооо! Отзад! Дълбоко! Да, станаха само двама. Аз нямам много амуниция, тъй че трябва да внимавам. Нещо, гума ли ми е спукана, бе? Колко забавно карам. То спич се хвърли. А, не се, нещо е бъгнало. Стой! Падах върху него. Абе, аз наистина, що не ти спукам гумите, бе? Знаеш колко ще се улесня? Защо ще ти моля се спука? Fuck you, бе! Има смърдливки и криза тия бомбички. Добре, някакви глупости тук има, май молотовка, да. Едно трябва да е молотовка. Добре. Цета, нашата цел е топ пич да го убием. Ох, ама и то ме пронизва! Аз нямам много амуниция. Какво да презареждам, само 11. Добре, ще гледам да карам назад. От той, оу! Е, че не мога му оцели тъй да има. Това е по-трудно. Добре, брат, как ме целиш? То, аз не те оцелвам. А, фак, почнах да му показвам среден пръст. Останах с нищо. Добре, дайте разкачим. Ай, горе съм. Да. Да презаредим. И сега да ги направим армалат. Леле. Това ще ми стигне до нова година да стрелям. Аз съм асиснал. Добре, убили сме. Това не мога да взем рудният аванс. Чакай, да не е аванс. А чакай, what? Да, може би един. Съм сигурен. Аз забравих как беше резултата. Цета. Дайте да го гоним. Е това. Пайракекса. Добре, брат, трябва да умреш. Падни ме, а така. Сега ще ми падне точно на мен. Ей, фак. Върна се. Куми, не мога да се спукат някакво, бе. Аз ги спукавах, аз печелихме без проблем. Това трябва да го гоним, имаме 10 минути да го гоним. Ти го. Айде! End that kill streak, bitch! Размазахме ги. Гледайте с това нещо. Така, цъкаме тъза чата. И монстър, шадо не ти извади късмече и бъгне камерата! Ама оправданията не ти печелят играта, брат, съжалявам. Да видим накрая кой ще спечели. Не ме интересува какво ти е бъгнало и какво не е бъгнало, защото и на мен ми е бъгвал понякога, ама... Така, естествено, че аз съм се оплакал, бе. Но няма човек, който да не се оплача като бъгне. Ох, ама тоя път взеха базуките. Добре. Сега трябва да скачим и да ги смажем. Качвам се и мачкам! Айде, синчета, падайте! Аз падам заедно с вас! Дабъл килче!
И остава само монстър и догито. Доги и ще направя много догита са. Аба защо съм на килстрик, бе, нали бих само двама, бе? Нямам никаква идея. Пичове, да се качваме и да привършваме това нещо. Хайде. Приключихте! Остави ми го! Брат! Да, така. Последният кил. Моят отбор. Велики. Матч уинър. Е, това е. Пукни са, брат. 29 килки. Айде. Ранг къп. 164. Добре, на път сме да вдигнем 170, но... ще бъде доста трудно. Така, да видим сега статистиката. Монстъра сипва яко. Оле, 4 убийства съм направил, браво. Така, общо май направих към 10. Нямам идея, сега ще видим. Ял съм към 2-3 пъти. Играйте в Майнкрафт. Еми 8 кила триумирана не е никак зле. Най-много от всички. Така че пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако така мога да го лайкнете, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си на следващото видео. Бай-бай!